след цяла нощ гонене на комари, сега се опитам да стана. С нощи бяхме с едни приятели тук на Козлодуй и сега едвам ставаме хора. Дават го силен вятър, така че се надявам да успеем да хванем някой разпер или някоя штука на острова преди изобщо да почне да духа зверски ураганен вятър, който е много опасен, понеже лодката няма кил и може да се обърнем. След тия 5000 каста и след цяла нощ гонене на комари тук, защото вратата беше открехната направо, чувствам дроб. Времето е страхотно днес, ще ги накажем зверската. Почваме ги. Туичери, палиме с мръсна газ директно към острова, защото го дават ураганен вятър. А тази плоска лодка без кил направо ще ни обърне, така че даваме газ на там максимално бързо до местата да се опитаме да хванеме няколко риби и след това може би ще се скрием вътре в острова. Нямаме време за дрон, ядем в движение, палиме и тръгваме. На гребла сме. Целта ни е да хванем разпери, защото и мрежарите вчера казаха, че са хванали за един месец две штуки в мрежите, значи шанса ни е минимален. Штуките ще ги търсиме на есен. Правиме вече първите кастове, да се надяваме, че ще излезнат риби, а не сме закъснели. Че с нощи стояхме до късно в кръчмата при баба Гит. Хората им се пиеше, а ние рано заран сме козари. Топ места, топ места. Дай. Махме късмета, първата риба. Опа, браво бе, бебе, ама риба. Добро е. Първият проветрен разпер. Ай, как е взел тройката, брат. Най-малкият разпер, но първия. Екстра. Ох, котьо. Как взе некъде тук унищото? Ще го носил го София в аквариум. Как е взел тая тройка? Мъжката, е така обичам. Не има тънга, не има мънга. Зима. Да. Почна вятъра, за който ви казахме, и сега ни забива право в брега. Бута ни към остров. Ай, сега ни води към хубавите места. То малкия разпер поне даде някаква надежда. А не съм сигурен дали след това не видях и една друга риба. Да, поне имам... имам таратанци. Това е като... Е, така се държи туна. Е, тук е. Ама не, на тази водица има. Не, ама прехвърли ми в окното вятъра на това. Вече става мисията невъзможна. Ай, това почва да брули здраво, братко. А? Да. Почва духа здравата. А, готово. Снимай как ще фанем разпер с ръце. Се зъби. Тука, батко, ако паднеш... Тука, ако паднеш и ако тръгнеш да излизеш и излезеш е там накрая. Не, ама е тук. Ус! Видех го. Чая, че те тия коняци се трошат. Твоята кожа. Ето. Готово! Спасене, то бячена над 10 години. Има штуки, разпери и сега пак фана разперче и тоя път го спасих. Тоя път дали не беше резервния? Оне другия май беше по-изстрал. Спасихме го! Сега тук ще опитаме около тази стара помпена станция. Е тук е разпера зад дънера.
Ус, а земи. Майко, как ни клати. Тук около това съоръжение няма как да няма риби, но в това вълнение едва ли ще удари нещо. Вълните станаха невъзможни. Тя гледайте и лястовиците, човек, летят на едно место. Няма, това беше 3-4 каста и... Иначе отгоре да си седиш и да си мяткаш от помпената станция, барут. Я видим там отзад дали няма излезане. А, за какво? Като гледам, не ги пребиват. Почнава да става опасно, бегаме с 300. Цъкам. Почнава да кула. Е, тук ги ловят, брат. Застават на ръбчето и метят навътре. Да. Старт! На косъм. Гледаш ли? А. Здрасти! Излиза ли нещо в този вятър? Той ще е много клейче. Ние влизахме навътре с лодката, нищо. Едно разпере малко. А тука гони ли хищник? Не ме забелезвам да така. А от уния дни или никой? Фащал ли е някой штук? Не съм избал от уния дни. Нема да стане риболов. Айде, успех! Не се отказваме лесно, въпреки вятъра видяхме тука една огромна риба. Един разпер избуши на три пъти оклейте. Застанахме на 5 метра страни от него. И го видяхме как удари оклейте, хора. Метнах му воблера, последва ми, но ни видя явно и се отказа. Само така тръгна леко. Иначе и двамата го видяхме с очилата. Беше хубава риба, като тия дет ги хванахме в предишното видео. Ако не сте го гледали, вижте го долу в коментарите. Сега ще му пошляпаме още малко, ама според мен той е градски и е много хитър. Няма да успеем да го изложим. За съжаление, риболова ни приключи, няма какво да направим по въпроса, дори не може да отидем на острова, защото там има много стари дървета, които падат, както виждате тези падналите в Дунава. Същите тези дървета могат да паднат върху нас, а сега дори не е толкова силен ураганния вятър, който ще дойде към 12 на обяд, който всъщност чувате дори и тук в момента. Сега ще поговорим малко за такъмите, които използвахме. Аз лових с Nord Stream Aggressor с екстра фаст акция, с която си лова и штуки. Колегата беше с Ребел. Аз не знам, тук на всички в Козлодуй ловят по Дунава с Ребел двойка. Един си купи, след това всички са с Ребел двойка, но разперите се самозасичаха, дори се самозасичат на тия твърди въдици и се ловят доста добре. Вчера, като беше спокойна водата, малкият агарон направо ги попиля. Човека ги разцепи. Павката направо ги уби. Имаше 3 удара, 3 риби. Нямаше празен удар. Докато аз имах една откачена, една ми изхвърли при мамката отгоре над водата и един само ми последва до лодката. Това ми беше, след което взех воблера, който след това му подарих, метнах. Последната секунда на матча си хванах риба и аз да спася капото. Днеска обаче при тези вълни заложих на пойнтера, който гази на по-дълбоко. Онзи воблер не сработи, а го обявихме за биячка, така че при различни условия работят различни примамки и никога не може да мятате само с една примамка. Най-малкото този воблер е лек и не може да хвърлите точно там, където са рибите, а те са буквално на нула с брега и само така се хваща. Рибите искаха бързо водене, това са много бързи риби, видяхте в каква форма на стрели са, трябва да мятате, въртите бързо, може леко да притвичвате, но дори и само да въртите, разпера не е нужно да вижда, че рибката е ранена, за да я атакува. Той просто вижда рибка, атакува и отива и я прибива. Без значение, че оклея е една от най-бързите мирни риби, разпера гони точно нея, тя му е най-интересна. То хищник е брутален, направо разбива пасажи с оклей, ги мята на половин метър. Наистина ви пожелавам, ако не сте хващали тази риба, да си го сложите като цел, да си го имате като вид, който трябва да хванете. Това е един невероятен хищник. Удара на разпера е брутален в началото, ако сте се заблеяли някъде може да ви вземе въдицата. Общо взето при него метален повод не се използва, слагате флуорокарбон, нещо от сорта на 0,28-0,32, защото има много закачки, има и много големи риби. И има голяма вероятност още при удара, ако не сте си регулирали аванса добре, да ви скъса, ако е голям разпера.
Кулките трябва да си ги подсилите, защото има доста кокалеста паст, която трябва да се пробие и да задържите рибата. Рибата, ако влезе в течението или е закачена леко отвън, както беше закачен моя, виждате какви рънове, какво шоу направя. Ако не сте гледали предишното видео, може да го видите. Като цветове може да използвате сребристи, синьо и сребърно, такива, които са близки до оклея, зелено сребристо. Също така може да използвате и ярки цветове. На мене на ярък ми подгони, но не ми удари. На такъв на едно юзури, което беше с жълт гръб, червена глава, оранжев корем, но само го проследи до лодката. Колегите го видяха и двамата как се заби под лодката. Голяма риба, така около 70 см, но не пожела да удари. Така че при различни ситуации, различни примамки, общо взето, за от брега ви трябват далекобойни примамки, които мятат максимално навътре. Това са тежки примамки, които имат много бърза игра. По-големите пастърови воблери, ако имате такива, също са подходящи за разпер. Клатушки, въртележки, общо взето може да го хванете на всичко, ловят го дори и на силикони и на стример. Една много интересна и много трудна риба. Имате чувството, че ви се подиграва. Може да ви хвърля рибите в краката, но не ви удря примамката. Това е предизвикателството за тази риба, защото може да я видите да буха, да скача, но нямате шанс да я ловите. Затова е изкъртване, отмятане, но като хванете такава риба, наистина си заслужава тръпката и усилията, които сте врътнали капот. Много малко се разпера джиите в България, въпреки че го има на реки като Дунав, Тунджа, Марица, на не малко реки го има в различните части на България, но много малко хора се наемат да го търсят на спининг. А почти на тапа разпера много трудно се хваща, така че си е изцяло спининг, спортна риба. Кусовите му качества са тотал щета, адски много кости, насякъде са кости, е така е от кости. Тук има едно заведение, в което го предлагат. Сега може да отидем там и да ви покажем костите на разпера и че не става за ядене, а за спортен риболов е наистина уникален. Радвам се, че бяхте с нас с това разперско приключение. Надявам се да съм ви бил полезен. Изпълних обещанието си, отидохме на острова и по-късно през лятото и есента ще го посетим пак. Ай!